Топокутовците ни нападнаха. Имам идея да им заложим капан. Ето, да ги фанем в клетка. Натопяйте. Бързо, да се скрием. Ще отместим за бога на тъкобъкъвците. Ама не, в капан сме. Казах ти, има в тази къща място само за един хамстър! Хайде да бягаме, помощ! Има фалшив бог, ще се отървем от него. Тогава да го изгоним! Махайте се от мене, фалшиви такива!